Здравейте, аз съм доктор Доманова, специализант в медицински център Оксиком. Днес искам да поговорим за това колко е важна профилактиката и това до какво може да доведе липсата на такава. Да вземем, например, амблиопията или така нареченото мързеливо око, което се открива в ранна детска възраст. Това е състояние, при което имаме намалено зрение на едно или двете очи и то без органична причина. Много често родителите идват при нас и търсят помощ едва тогава, когато състоянието е необратимо и тогава, когато не можем да въздействаме. Затова ранните детски прегледи на 3, 4, 5 годишна възраст са изключително важно значение. Това дава възможност на нас, като специалисти, да помогнем за бъдещето и на вас, като родители, да се погрижите за вашите деца. Друго такова заболяване е глаукомата или очната хипертензия. В последните години технологиите се развиха достатъчно, за да може да открием дори начални глаукомни промени. Редовното измерване на вътреочно налягане може да повиши качеството ви на живот в дългосрочен план при съмнение за глаукома или очна хипертензия. Много от нашите по-възрастни пациенти често идват при нас с желанието да изпишем нови очила. За съжаление, това обаче не винаги е възможно, тъй като има редица състояния, които за съжаление не се повлияват от така желаните нови очила. Ние от медицински център Оксиком съветваме нашите пациенти и нашите близки да извършват редовни профилактични прегледи. Разполагаме с опитни специалисти, модерна апаратура и желание да подобрим вашето зрение.